Сега, понеже гледах сигурно 800 такива видеа и просто нямаш как да не говоря за това, просто така надига ми се отвътре. Не че ми се повдига, всъщност до някъде, но наистина нещо ме ръчка отвътре да направя видео точно за това. И ако трябва сме честни, леле по-нос не струва. Аз се помня от Вайн, помните ли Вайн? Онова нещо, дето хората снимат 7 секундни простоти и сега всичките известни от там имат тонове пари, поради каквато и да е причина. Да, тя е една от тях, една от най-известните вайнерки с класки като това. Изгледах го и се разболях. Но казвам си, как да не се засмееш, това е топа на комедията. И наистина вайновете бяха кринджи, повечето бяха глупави и се базираха на това. Тя просто да се блъска в стени или да пада от някъде и да се надява 7 годишната и публика да се разсмее. Но, както всички вайнери, като например Логан Пол, Кинг Бач и други, тя също премина към YouTube, след като Вайн изчезна. И ако трябва сме честни, 5 минутните глупости, които прави, са много, много, много по-зле от 7 секундите. Искам Вайн да се върне. Искам 7 секунди от Леле Понс, не 5 минути. За да разберете всъщност каква простия, може да има фенове на Леле Понс, които гледат в момента. Съжалявам, че хейтвам срещу нея, но просто не мога! В смисъл, тя прави това! Hey, sweetie. What is your name? What the fuck? Лошото е, че не е единствена. Има още там 2-3 като нея, които правят същите прости. How old are you? Защо да говоря празни приказки или да показва някакви къси клипчета? Да видим един нейн скетч. Нещо, което тя е сътворила. Казва се, аз мразя домашни. Нека седнем. Нека ви взема сега от тук. И да седнем ето тук. Пред компютъра. Да изправим тази камера. Да изгледаме клипа. Аз мразя домашни и да видим защо Леле Понс не струва. Okay, class. These are the three last. Класика. Нали, ако погледнем коса, всички са такива пораснали хора. Да кажем, че това е гимназия. Може би 11, 12 клас, те да знам. Кой не обича да си яде линията, а? Е, какво правиш, като ти е скучно? А, нищо, гъза дървета. Questions of the day. Number one, what is the largest man-made source of greenhouse gases? Industry! Clouds! Обът! Леле, ще ме побъркаш. This is your last homework assignment of the year. Okay, it counts for 50% of your grade. Oh, yeah! Интересно, по последното домашно за годината, това е 50% от оценката ви. Смисъл, фък всичко, което сте правили до сега. Значи, ние тук работим 6 месеца за нищо. Сега обаче, сега е важното. Тия 50%. Смисъл, надявам се, наистина да няма такава система и в момента да не изглежда много тъпо. Обаче, смисъл, в коя държава последното домашно се бори за 50% от оценката? Знам, че трябва да го направя важно това последно домашно. Знам, че всичко ще се върти около това последното домашно. Но fuck me, това е прекалено. Is this for tomorrow? Class dismissed. Turn this in tomorrow? Class, you're dismissed. Okay. Класика. Целият клас мълчи, един от учениците пита учителя дали домашно е за сутринта. И той просто не е бала. Класически учители задници. Okay, Lele. You can do it yourself, you don't need anybody. Какво каза? Знам, че аз го правя това и със сигурност трябва да се поправя, но понякога просто трябва да снимате нещо два пъти. Една реплика да снимате два пъти. Аз много пъти се нервя на себе си. Защото като си гледам на и след това клипа, докато го работвам, и даже аз не разбирам какво казвам. Но при мен е различно. Аз не мога да го снимам два пъти, защото вече е минало. Но това е скетч и то с висока продукция. В смисъл, има доста бюджет с хубави камери. Тя не е някой такъв ефтин ютубър или комедиант. Можем ли да я наричим комедиант? Това обида ли е към комедията? Но да, смахте кой е пред. You don't need the teacher, you don't need the students, you can do it, you can do it. Okay, stop. Знаете ли кога се разбира, че комедията ми не е на ниво? Когато трябва да разчитате на такива лица, такива facial expressions, за да смеете аудиторията си. Протокол са. I need a tutor. Okay. So, the exosphere is hot. Cold. Lele, the exosphere is hot. Cold.
И какво разбрахме от последните 10 секунди? Героят на Лиле Понс има мозъчни отклонения. Седно слушам разговор в лудница. Ники, това е химикал. Лампа, лампа. Не, Ники, това е химикал. Да, лампа, лампа. В смисъл, не ви ли изглеждате? Леле? Hot. The exosphere is hot. Аха, ето го пак. Ха-ха! Класика! Now listen to me very carefully. Шкуманам, шкуманимно. Шкуманоно, шкуноношко. Шкуномо, короко. Шкуномо, пороко. Разбирах, кой искат да кажа с това. Но просто... И аз почнах да прекалявам, да бе. The study group. The study group. О, между другото, ето как изглеждах през последните 25 секунди. Не ви покавам всичко, изобщо не ви покавам всичко, не мисля да ви мъча. Но ето това ми беше изражението до сега. We speak different languages. We've been at I assure you, with my guidance, you will do so well this semester. Sorry, boo-boo. You gotta go. What's that? No, you should get it. Tiffany! Tiffany! Oh, hi, Lele. Hey. What are you doing here? I heard there was a study group, so I wanted to join in, you know? Oh, honey, you weren't invited. Oh, I know, I just, you know, like, we're friends, so, like, then I wanted help, you know, I wanted to help out. Отново доказателство, че героят на Лиле Понс има мощни отклонения. Тая, другото момиче, прав текст казва, сега казва, Тифани! Тифани, прав текст казва, не си поканена, не те искаме тук. И тя също им вижда как всичките от групата за учене просто стават и бягат, само за да не ги види и да не влезе. Какъв е нейният отговор? Знам, че не съм поканен, но... Защо, пяте и сме, ще ти помогна. If you come in, we're gonna do all the work and you're not gonna do anything. Well, Tiffany, calm down, okay? I know this stuff. You know this stuff. She knows this stuff. Okay, let me ask you some questions. Alright, cool. What's the square root of 4? 10. Wrong. Oh, в кой клас е? Кой клас е това? В смисъл, изглежда като гимназия, всички са пораснали, там в някаква лаборатория са. В смисъл, изглежда се едно, са големи, те да знам, може да не са, да не са в колеж, да не са 12-ти клас, да не са 11-ти клас, но 10-ти клас да са. Вие между другото разбрахте ли въпроса, на мен ми трябваше два пъти да гледам видео, че да го разбера. Но въпросът е, колко е клас квадратен от 4. И не знам в каква гимназия трябва да си влязал, за да си стигнал там някакъв по-горен клас и да не знаеш какво е клас квадратен от 4. Мой пламен квадратен от 4. 10. Поедно доказателство, че можеш отклонение от човек. What's H2O? Two letters and a number. Е, поне не греши. И като цяло има още минута и половина от същата фумия, с която мисля да не се занимавам. Има супер невероятния плот твист. Мале дай ще направя реклама, който иска да разбере финала на тази сага, която със сигурност е по-интересна от Star Wars. Може да отиде и да доизгледа видеото, аз ще сложа линка не към него, но към клипа на канала, който е мотивира да направя този клип, който е да гордо един същ. Не, като изключим коментарите, че са мои, в смисъл, че аз съм си измислил нещата, които казвам, бати тъпто изречение. Видеото е структурирано точно така, както човека, от който го видях. Го е структурал. Да, линк в описанието. Много ме ще гледахте, ако ви е харесал видеото. Искам да му дадете един палец на горе. Коментирайте, където ми фико мисли за Лиле Понс. Също така, ми напишете на кой друг мога да играм по същия начин. И да видим дали струва или не. Не забравяйте да ме посадите в Инстаграм. И ще ви много скоро. Когато ще снимам клип. Когато и да е това. Не знам. Чао!